Здравейте! Днес ще ви покажа едно упражнение, дал съм му име, четворно упражнение за ръце и рамо, защото има 4 упражнения, които натоварват предната и задната част на ръката и рамото. По принцип в тренировките не включвам упражнения за ръцете, предната и задната част, защото ги тренираме, когато правим упражнения за гръб, се натоварва и бицепса, когато правим упражнения за гърди, се натоварва и трицепса. Просто вярвам, че тялото трябва да се развива пропорционално, т.е. като вървят напред мускулите на гърба и гърдите, с тях пропорционално се развиват и предната и задната част на ръката. Но има случаи, в които дамите са с по-тесни рамене и искат примерно да ги развият, да станат малко по-големи, или пък дами с малко по-широка талия, по-широк ханш. Просто така ги е дарила природата с такива дадености, няма какво да се тръжкаме, да се сърдим, такъв ни е гена, приемаме го. В този случай можем да намалим визуално ханша и талията да изглеждат по-малки, като развием раменете, горната част на тялото, ръцете, придадем им хубава елегантна форма. И така, четворното упражнение какво представлява? Трябват ни гири, някаква сериозна тежест, моите са 4 кг, т.е. трябва да ни е трудно. Първото упражнение сгъваме, това е за предната част на ръката или бицепса, завъртаме гирите и избутваме догоре, работим за рамото. Събираме гирите и спускаме назад, като е важно лактите да стоят покрай ушите, а не ето така встрани. Покрай ушите даваме назад и държим лактите около ушите, не така встрани, около ушите. Изправяме ръцете, изправи ръце за рамо, спускаме назад. Значи работим предна част на ръката, завъртаме рамо, събираме гирите, назад за трицепс, държим лактите събрани, изправяме нагоре и спускаме надолу, справи ръце отново за рамо. Ако правите моите тренировки, не е необходимо да включвате всеки път това упражнение. Ако искате да работите за рамо, за ръце, може да включите това упражнение 2 или 3 пъти към другите тренировки, които правим обичайно. Това ще ви помогне да развиете по-красива, по-обемна горна част на тялото.